Хубавото време позволи на хората да излязат по иначе безлюдните улици. Оказа се, че въпреки призивите за стоене от дома, всеки си има своята причина за да бъде навън. Поради каква причина сте навън? Ходя да берем рулки вкъщи и чеснов. Имате градинка? Да, имам градинка. А вкъщи ли си стоите през повечето време? Да. Как ви се отразява стоенето вкъщи? Кофти. Не е хубава работа. Аз съм човек свикнал да ходя и това е морза за това. Какво правите по цял ден? Гледам телевизия, гледам Бати Бойко. И Мутафчиев. Това да правя. И жената вкъщи, кавга, кролти и това е. Вие лично за какво сте излезнали? За да купувам лекарствата си. Как ви се отразява стоенето вкъщи? Не е хубаво. Трудно е. И без това аз сама си живея. О, това е тормоз. Събаден ставаш, вече легаш и това е тормоз, това чука с главата. Признават обаче, че се притесняват като всеки друг от разпространението на коронавируса и взимат необходимите предпазни мерки.